приятели, здравейте приятели, аз съм Славното Бист и днес съм ви приготвил нова игра. Различен с това игра, която ще дам. И тя е Team Fight 2. Това. 3, 2, 1, Тази не знам. Тук, шоп. И да правим рейса. Първо обаче тук ще сменим нещата. Така. И старт. Тази игра доста ме харесва. Hill Climb Racing. Още първата е много тъпа, защото не се състезава срещу истински хора. И там справиш някакви рекорди просто. Пък и тогава, сам в началото, се бях развил до някъде и ми омръзна така и веднага се изтегли с хак. И сега отдолу в коментарите. Ще изтеглиш хак, защото си бот, брат. Като те тъпа и какво се развиваш на нея. Най-хубаво е така да тръгвате в зеленкото, защото това не е в критичните. Той не е, че тази кола е много бърза още, ама. Искам да ми кажете в коментарите, това по средата е тези числа. 30 и там някое дете сега стана. 15%. Опа, това що стоиш така? Ала съм. Бън, бронз. Следващото е Silver. Това е Legendary. Legendary. Нека го отворим. New Body. New Body. Чакайте да се конектнем с Facebook. Дай така малко. Само искам да ви кажа, че когато снимам на тази игра, ще мисля вече да не снимам всеки ден, ами да снимам през ден или всеки петък или всеки вторник. Пишете ми в коментарите дали да снимам всеки ден или да снимам петък или вторник. Опа. И да. Не става нещо. Нещо не става с конектинга. Добре. Да справим рейса. Утре някой ще ми помогне в училище. Тук направи грешка. Да се конектне, защото... Пишите в коментарите, какъв е този проблем сега, защо така зарежда толкова много време.
Трети. Това е, защото че в началото не настъпих гъста хубаво. Така. Дано да не умреме сега, защото там тия не успяха нещо да направят. И да. Доколко е бронза, бе? Така апгрейднахме си двигателя. На втори лясът вече малко по-бързичко. Даже по-бавно май. Така ми изглежда. Съм направо на въздух. Боже, навлегната е стоя тук. Не! Шит! Аз с този таралясник. Как да ги минавам? Един мой приятел предлага да цъкам на Clash of Clans. На мене тази игра нема кефи. Clash Royale кефи ще повече, ама вече не играе. Защото си загубих акаунта. И няма да я почвам от начало. Не спомня паролата ли? Оу! Какво направих? Много сме фешън. С тия цигански дрехи. Направих грешка. Изостанах вече. Изостанах. Загубих. Последен. Ужас. Ако чуете някакви звуци, телевизора ми е пуснат. Втори. Бронз 2. И това ще е последния. Айде още един рейд ще направим заради вас. След това. Не! И това е последния.
Сега сме първи. И готово. Надявам се клипчето да ви е харесал. Ако ви е харесал, лайкайте, абонирайте се и чао.